Здравейте, потребители на VBox. Това е моята Minecraft къща. Както виждате, това тук е холът. Това тук е холът. Диванът, телевизорът, света, лампите, бюрото, масата. Нищо не мога да не знам, защото светлята. Това тук е кухнята. Това тук ми е банята с туалетната. Ето. Тук е туалетта. Сега. Баця кипелев. Тук ми е душ кабината. Така, тук ми е душ кабината. Виждате вече стига. Това тук е помещението за банята, където с една бойлера. Така, тази къща направих вчера. Само вчера съм направила тази къща. Вземете залада. Това тук ми е килера. Да, това тук ми е килера. Това тук отгоре кухнята. Това тук ми е мазето. Това тук е вторият етаж. Тук долу са холът, кухнята, баня с туалетна и само туалетна, да. Така. Да, не знам защо. Както е. И това тук е вторият етаж. Но не съм го направил все още. И това се изглежда отвън къщата. И да, това беше от мен. Ще се видим в следващия епизод, когато ще правя вторият етаж.